Чакай, измисли първо. Измисли. Какво е това? Измисли го. Здравейте! Тук е Хрис, а тук е Ели. Там отдолу е Рори. Пием кафенцето и тръгваме на нашето ново пътешествие. Този път и Рори ще бъде с нас. Колата е пълна догоре. Рори е натоварен. И Ели също е готова. Тихо, Рорче. Чакате дълъг път. Не се вълнувай. Рори още не е тръгнал, обаче вече си мисля, че е стигнал. Добро утро, първи ден в Гърция. Добро утро! 830 км по-късно ние вече сме в близост до Сивота и се радваме на тази гледка зад нас. Хора, много е яко. Това е истината. Много е красиво, много е приятно. Супер чисто е. Няма твърде много хора. И започваме да се наслаждаваме на Гърция. Първи ден официално започна. Най-хубавото е, че можете да си доведете и домашния любимец. Вече видяхме няколко кученца, нашите също е с нас. Сега. Мини плюс купата, ако искаш. Първи ден сме в Сивота. Ще търсим място за вечеря. И евентуално ще поснимам малко, така докато се разхождаме. Заради това си нося раницата. И нямам търпение утре отново да заплъжим от сутринта рано. Ден втори от нашето пътешествие в Гърция. Запътили сме се към нов плаж, но преди да стигнем до него, спряхме по пътя, за да се полюбуваме малко на гледката. Освен да видим гледката, разбира се, е време и за малко снимки. Искам те да ходиш леко. Бавно, много плавно. Те наобрат. Стигнахме крайната дестинация. Ще паркираме на плажа. Наистина, почти. Тук вдясно.
Нещо доста неприятно за плажовете в тази околност е, че повечето са с ситни камъчета тип чакъл. Затова е хубаво да бъдете добре подготвени с обувките от този тип. Но дори да не си вземете предварително, тук на почти всяка една сергийка продават. Цената им е напълно нормална, така че може и неподготвени да станете подготвени. Отсреща можете да видите има едно островче. Това островче ние го посетихме с падълборд и с кану, които си ги разменяхме. Добро утро! Ден трети в Севота. Отивам да направя едно бързо 15 км кросче. Мисля да бъде в посока Платария. И тъй като все още не сме ходили там, да разгледам селцето. Предполагам, че ще е и красиво. Така че ще съчетая тренировката с разходка. Ручейна разходка. Маркира се територийката. Това тук е пътчето, по което се слиза към Airbnb-то, в което сме отседнали. Виждате гледката. Уникална. Ручи. Тихо, че хората спят. Рано сутрин е. Количката. Другата количка. И на хората количката. Оп, стълбички. И надолу, вляво, на първия етаж. И сега ще ви разведа набързо. 10 секунди, че всички спят, че бъда тих. Много тих. Влизаме. Тук вляво е банята. Тук вдясно спалня, обаче с две малки легла. И заради това си спим отделно. Колебанията на Рори при кого да бъде за много тежки. Тук идваме в кухнята.
се върти. Добро утро, ден 4. Качили сме се на корабчето и днес ще отидем на островите Паксос и Антипаксос. Пием кафенце. Вече почти стигнахме остров Паксос, както в древногръцката митология е бил известен като любовното гнездо на Посейдон. И това, което ни предстои, е да обиколим острова с спирки на по-интересните места, като всъщност той кораба не спира, просто преминаваме по-бавно там. След това ще спрем на едно плажче на Антипаксос и накрая за десерт ще спрем на остров Гаус, при град Гаус, който е главният град на острова. Град Гаус всъщност има много автентична култура в сравнение с другата част от Гърция и ще бъде много интересно да го разгледаме, тъй като всъщност там много от нещата се произвеждат на място и самият пазар е много по-различен, така че ще бъде интересно да разгледаме какво можем да си вземем. Първата спирка е град Лака. Всъщност не спираме, само минаваме, но е много красиво. Много е очень. Водното приключение на Ели продължава. Днес вече съм се оборудвала с шнорхел. Време е да поплуваме. Тъкмо се качихме на корабчета отново, поплувахме, поскачахме от скали, скочихме заедно хванати за ръка. Да. Не мога да ви опиша колко приказно изглежда. Еспресо с бита сметана и карамел. Тачев, накъде е посоката? Как е горе на кулата? Само направо! Само направо! Вече няма могяра. Май ще трябва да пусна GPS-а. А Рори си има собствена лодка. Стой! Иска да се метне. Не му харесва. Хайде, капитане, дигай котвата. Колко е дълго?
Брат, дай някаква... Вече това е Розалко! Рорче, стой! Еле не пропуска да хапне царевица, където и да е. Явно много обича. Да, едно от любимите ми неща. Изкачваме се по стълбите, за да достигнем най-високата точка на парга и се надяваме горе да има уникална гледка. Оказа се, че в най-високата част на парга, освен красива гледка, има и остатъци от крепост, най-вероятно замък. И затова решихме да се разходим и тук, за да видим и него. Завършваме нашата разходка с залез. Утре пътуваме обратно към нашата родина. Смятам, че почивката беше невероятна. Беше наистина ползотворна. Може би най-активната ми ваканция с много приключения, така че ще я запомня за дълго време напред и ще ме топли през идния зимен сезон. Не успяхме да караме лодка, да скачаме от високи скали. Рори поплува доста в морето и определено имаше най-силни емоции в последния ден, както винаги се получава. До нови срещи! До нови срещи!